Здравейте! Технически анализ на металите злато и сребро за 12 февруари. Търговията при тях излезе под рейнджа, който се образуваше специално при златото, под ключовото ниво 1677. Този рейндж се развиваше от 30 януари до вчера. Пробивът беше в посока надолу и се формира нисходящ ценови канал, като търговията вече достигна външната граница на канала, също и корекция 76,4% от поскъпването от началото на годината. Така че тук имаме основание някакво да предположим, че поне временно нисходящото движение ще прекъсне. Но не бих препоръчал откриване на дълги позиции преди да видим изход от нисходящия ценови канал. А пък за по-дългосрочни дълги позиции може да говорим според мен едва когато цената излезе от ценовия канал, който е отбелязан със сила на графиката от октомври миналата година. Ако борсовите индекси започнат корекции, което вече очаквам, предполагам, че това ще даде сила на металите и последователно може да видим пробиви на тези трендове. Първо на 4-часовия и след това на тренда от миналата година. Ако това се случи, вече ще имаме добра търговска ситуация за средносрочни дълги позиции към 1800. При среброто също търговията вече се развива в нисходящ канал. Излязахме от рейнджа, който е подобен на златото. Тук подкрепа оказва нивото 30,65. Също очаквам временно поевтиняването на среброто да прекъсне около това ниво, но докато е в сила нисходящия ценови канал, според мен посоката продължава да бъде надолу, като сигнал за това, че разпродажбите продължават, ще бъде пробив на 30,65. В по-дългосрочен план, при евентуално връщане на интерес към металите, първо трябва да видим търговия над 31,30, след това над нисходящия ценови канал от дневната графика, за да може да кажем, че е дошло време евентуално за започване на следващият възходящ импулс на седмичната графика към 35,40 и по-нагоре към следващите нива на съпротива. И искам да ви обърна внимание на графиката на Pound Dollar. Тук имаме интересна ситуация. В момента се случва пробив на графичната фигура триъгълник, която е доста голяма. Тя се развива от 2009 година до момента. Имаме 3 теста и в момента се случва пробив, което според мен ще отключи силни разпродажби на паунда срещу долара. На дневната графика в предишните анализи споменавах зоната 56.36-56.80 като ключово ниво за този сценарий. В момента търговията е под тази зона и според мен е твърде вероятно да започва следващият нисходящ импулс от голям порядък към 1.35. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви успех в търговията.